Сега, първият вот на недоверие срещу кабинета вече е факт. Мотивите – тотален провал в здравеопазването. А целта – оставка не само на ресорния министър Петър Москов, а и на цялото правителство. Обещанието спазено. Опозицията внесе вота на недоверие темата здравеопазване. О, вече! След един месец спазми. Това е чудесно. БСП и ДПС за първи път ще са заедно след шумната раздяла преди време. Подписите, които са събрали, са 69. Два, които не са техни, а на независимите Велизар Енчев и Георги Кадиев. Има индикации, че и други парламентарни групи, след като обсъдят мотивите, могат да се присъединят към носителите на вота и евентуално да го подкрепят. Според БСП, провала в здравната политика е пълен. Тя е вредна за гражданите, а здравноосигурените са лишени от достъп до здравеопазване. Затова не искат просто оставка на министър. Все пак министъра предлага, но Министерски съвет гласува цялостната политика, така че вота е срещу цялостната политика. Също това управление, което трябва да си ходи. От ДПС пък отдавна искат главата на здравния министър. Той обаче не се тревожи, че ще му я вземат с вот. Първо, не очаквам този вот на недоверие да успее. Второ, разбира се, с цялото ми уважение към народните представители, които са го внесли, ще прочита мотивите и ще кажа аргументите на министерството и на правителството. Че вота ще мине, не са много обнадеждени и от опозицията, въпреки че разчитат на още подкрепа. Колкото до обвиненията на Радан Кънев, че ДПС са, цитирам, искали разрешение от ГЕРБ, за да се подпишат под вот за здравеопазване, опозицията влезе в контратака. И някой да се направи интересен на гърба на Движението за права и свободи е просто несериозно. Същинската атака срещу правителството ще се случи следващата сряда. За новините на Нова, Марина Стоименова.